Здравейте, аз съм Краси и това е моя канал. Както вече сте разбрали от заглавието, запретвам ръка ви, защото книгата, за която ще си говорим, може би на много от вас няма да сте хареса не като сюжет, а по-скоро като моето преживяване с нея. Именно вече сте разбрали от заглавието, че това е Верити на Колин Хувър. Колин Хувър по принцип не е автор, който аз ще седна да чета, защото предимно тя пише в жанра на чиклита, любовните истории, романтичните истории. Не съм чел абсолютно нищо друго нейно, освен Верити, но знам, че е много такъв противоречив автор, ако мога така да се изразя, защото хората или много я харесват, или изобщо не я харесват. Аз мога да кажа, че след като прочетох тая книга, бях от хората, които изобщо не я харесвах. Давайки си малко време, а именно горе-долу месец, да осмисля какво бях прочел, идва момент, в който не мога да кажа, че я харесвам, но не мога да кажа, че не я харесвам. Преди обаче да започнем да си говорим каквото и да било относно сюжета на тази книжка, е времето, в което аз ще ви кажа 2-3 думи за издателското каре. Първо, изданието, което държа в ръцете си, аз го получих за рождения си ден и е на издателство Ibis. Превода е на Диана Кутева, Кремена Петрова е дизайнер на корицата, Владислав Кирилов е отговарял за графичното оформление, редактор е Преслава Колева, коректор е Соня Илиева, технически коректор е Симеон Айтов и да, другото ви го казах. Първо издание на книгата е това, печатните коли са 17,5 и е отпечатано в Симолини. Това е издателското каре. Започвам с това, че тази книга е една от малкото книги, които аз слушах и четях. Предимно и слушах книгата. В много голям процент от четенето ми беше всъщност слушане, защото реших, че първо ще я пробвам на Storytel, защото ако там нещо не ми хареса, мога да я DNF-на в Storytel, докато физически, ако я хвана да я чета, не мога да я DNF-на. Не знам защо, такъв човек съм си. Това не е оригиналната корица, но за сметка на това мога да кажа, че корицата е страхотна. На мен супер много ми харесва. Харесва ми много повече от оригиналната корица. Има много повече символика, според мен, в тази корица. И мога да кажа, че Ibis са се справили страхотно. Естествено, в книжното тяло, както винаги, Ibis не ме разочароват в дебелина на страниците. Нещо, което много ми хареса е, че вътре, докато четете самата книга, има нещо, което е много трудно и много объркващо, ако я слушате в аудио вариант, а именно това, че главната героиня чете книга и в един момент страниците изглеждат по този начин и в следващия, когато главната героиня започне да чете тази книга, шрифта се променя и объркващото нещо идва с това, че вие може да четете, примерно, само да го намеря, глава номер 5 от книгата и след това не идва глава номер 6, а идва глава 2, което е тук момента, в който аз малко се шашнах и си викам, боже, какво става, докато слушах книгата, защото преди това не бях отварял физическото копие. И тогава реших, че ще взема да видя за какво е да реч. Време да си поговорим за сюжета. В книгата ние се запознаваме с едно момиче на име Лоуен Ашли, която е неизвестна писателка, супер така нормално момиче с нормални битови проблеми, като плащане на сметки и така нататък, която още в първите няколко сцени попада на един ужасен инцидент. Мисля, че един мъж беше бутнат с кола и тя, тръгвайки към някакво супер важно интервю за нея, цялата изглеждаше пократително. Тук си викам, окей, започва шантаво. Защото по принцип книгата се води като трилър. Изобщо не я усетих като трилър. По-скоро си ми беше съвременна проза, която е между любовен роман, еротичен роман и трилър.
но елемента на трилъра беше много малък. Та, отивайки към интервюто си, Лоуен попада на тази ужасна ситуация, цялата и визия бива така провалена от този инцидент. И тя се запознава с един господин, който много вежливо и услужва с неговата риза, ако не се бъркам, или там помагаше и за да си оправи външния вид. Впоследствие се оказва, че този господин, който и помага, е всъщност човека, с който тя трябва да се види на това интервю. Интервюто ѝ е свързано с това тя да помогне една поредица от книги да бъде донаписана, защото една много популярна авторка, която се казва Верити, претърпява инцидент и е в много такова едно странно физическо състояние, нещо като будна кома, ма не точно, и няма как тя да довърши проектите, с които се е захванал. Главната ни героиня приема това предложение за работа и за да изпълни своята част от оговорката, трябва да прочете много голяма част от нещата, които е написала Верити. Тук идва момента, в който аз започнах да се разочаровам лека по лека от самата книжка или по-скоро от сюжета, защото еротичните моменти в книгата бяха тема номер едно. Аз изобщо не очаквах да има толкова много, не знам как по-добре да го кажа, но плътските ласки в тая книга бяха топа. И то топа не в добрия смисъл на думата. Аз не чета такава литература, не ми е интересна. Тук, нали, идва момента, в който хората са много прави, защото тая книга е насочена главно според мен към женска аудитория и хората казват, че мъжете гледат такива плътски ласки в видеа, докато жените ги четат. И затова чиклита и по-така еротичните романи са приписвани повече като женски романи. На няколко пъти ми беше супер смущаващо, докато четях такива неща, защото сюжета, като изключиме тия плътски удоволствия, е окей. Харесва ми, беше ми интересен, не през цялото време, но да кажем през повечето време беше интересно. Така и не можах да разбера защо толкова много трябва да се набляга на тия желания, страсти и тоя нагон. Като според мен книгата щеше да бъде много по-интересна, ако окей, главните персонажи много се обичат, много се искат, много се взимат, постоянно го правят. Ама... не. Не е моят тип литература това. Не ми харесва. На моменти ми беше супер отблъскващо, защото беше много така гадно описано с това, че само когато искаше да млъкна... Не. Като цяло, ако не беше тоя толкова набиващ се на очи, да кажем от колко... почти 300 страници книга, 275 страници книга, ако не бяха около 150 страници онолжданията, може би книгата щеше да ми бъде една от любими. Финалът на книгата е супер интересен. Имах големи очаквания, които къде се покриха, къде не, но беше интересно написано, интересно измислено. Ако злодеят в историята беше друг, не искам да спойлвам, щеше да бъде още по-яко. Друго нещо, което ми направи така нехубаво впечатление, това, че Верити, която е в будна кома, да кажем, не съм на 100% сигурен, че така се води това състояние, но в състоянието си, в което тя не може да се движи сама, не може да мисли, не може да говори, просто там лежи и мига с очи. В нещата, които е написала преди това, ти толкова много да мразиш децата. Аз съм човек, който не харесва малки деца и не мога да си ги помисля тия неща. Другото, което е, че смисъл, тук хората, които имат повече от едно дете, могат да ми кажат, вие обичате ли едното си дете повече от другото? Това според мене няма как да се случи. Може би можеш да харесваш едното си дете малко повече от другото, защото примерно е по-миличко, по-гушкаво, по-добър ученик,
по-стриктно в изпълнението на домашните задачи, които му даваш. Ама чапа да го обичаш повече. В смисъл, не знам какви хора са тия, но аз като човек, който не е фен на малките деца, бях потресен от мисленето на този човек. Факт, че разбирам защо е написана по този начин книгата. Идеята е готина, но някак си ми идваше малко в повече. Определено не мога да кажа, че това е леко четиво. Определено не мога да кажа, че това е най-добрия начин, по който могат да се развиват нещата. Според мен, защото моето мнение е много, много субективно. Дали бих хванал друга книга на авторката? Определено не бих. Защото знам, че това е книгата, която е отвъд зоната и на комфорт. Или отвъд зоната на комфорт на нейно писане, което тя представя пред хората. Знам, че това е книга, която тя е самопубликувала и книга, която е много различна от другите, които пише. Определено не мога да кажа, че беше моята книга. Определено имах много големи очаквания, защото бях слушал и гледал толкова много добри отзиви за тая книга, но просто не сме един за друг аз и Колин Хувър. И все пак аз се радвам, че я прочетох, защото имам база на какво да кажа своето мнение относно тая книга. Бих препоръчал, ако решите да я четете все пак, да я четете в книжен вариант, а не да я слушате в Storytel, защото, както споделих, това е една от малкото книги, които според мен не са подходящи да се слушат, защото е много объркващо. Докато тече действието с тия връщания в главите, главната героиня Лоуен, не мога да го кажа хубаво, и Верити са много еднакви и много различни едновременно, и точно заради това се получава това умешване, така да се каже, на сюжетната линия, ако се слуша. Но и в аудио вариант, ако искате да слушате нещо различно отвъд зоната ви на комфорт, може да я чуете. И така, мисля, че това исках да ви кажа за тази книга. Оп, падна ми книгоразделителчето. Нещо, което най-много ми харесва в издателството Ibis е, че мисля, че всичките им или 98% от книгите им имат книгоразделители. Аз си ги държа вътре, въпреки че аз нямам чак толкова много книги на Ibis. Но да, надявам се, че хората, които харесват тая книга, не са ме разбрали погрешно и са разбрали какво точно на мен не ми хареса в нея. Не съдя хората, които я харесват, защото всеки има право на избор какво да харесва и какво да не харесва. И точно в този момент мога да ви кажа, че вие имате избора, ако харесвате всичко, което правя, да се абонирате за канала, да ми напишете коментар отдолу. Даже силно мога да ви подръчна да ми напишете отдолу в коментара, ако харесвате книгата, какво точно ви хареса, или ако не я харесвате, какво точно не ви хареса. Харесвате ли образите на Лоуен и на Верити? Харесвате ли образа на Джереми, беше мъжа на Верити, този господин, с който Лоуен се запознава в началото? За да разбирате кога има нови видеа, може да цъкате камбанката. И ако това видео ви е харесало, може да му дадете палча нагоре, ако не, палча надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете или да се слуша книга. Важното е да има книги. Така че аз ви казвам чао за сега и ще се видим в следващото видео.